Оста. Купили? Не, Шо? само на апарата с банкова карта. Ролитата вас. Фокус. Фокус бе. Чувствам се като бумър с смартфон. И тачките вас. Take the beauty shot вас. Out here bonking. Оста. Днес сме се събрали Отново на Сапарева баня. дрифтосиясти, жигитосиясти, стри... Чакай, кабриото фанах. Моето кабел? Да. На това май му опрехме. Калача. Това много неща се случиха за един ден. Прекалено много неща се случиха за един ден. Май. Та нема бе. Зася. Го пипоно. Димостаж. Буквално правим същия клип. Отново. Айде, отивай да караш. Айде. Ма искам да сурнеш. Трасето, може би както сте видяли, вече е тупо и долу. И е ново, като влизаме отново тук. Първи клипинг пойнт е този. След това имате още един там и след него обратен завой. Да. На така да направим. На така... Добре, ти от този ъгъл, аз от този. Arts and Crafts Change Tire. След това трасето. Ги тия. То разтегна гумата, джантата. Тия начертаха трасето. Тия двамата. Чертаваме края. Shut up, Oliver.
3,9. Това е ми, когато съм спал 3 часа. Ако искате такъв обем, новият Gitsunator 5. Айде. Не бе, продуктово, брат. Няма бе, аз ще скрия. Екстра? Чай сега ще умим, не гледай. Искам да кажа, че съм изключително доволен. И чаленджа, който то не чаленджа, ами само ли? Не, намерих го е там, на пътя. Тури го? За какво ми е? Аз нямам 34, брат. Чекай. Бути го, аз ще го инсталирам с чука. Помните ли, когато казахме, че искаме това отзад, дето не е практично, го направихме, за да може колите да са еднакви. Миналия път изобщо не можа да му седа на вратата, бяха само кочкикове. Сега колите са много идентични и кинкав урод ще го спечелим. Айде. Ще я пусне, верно, лата. Ще я пуснеш, Тя брат. не мога падне на земята. Ще си остане на крика. Не давам, ма. Здравей! Правиме в момента паркинг сешън. Паркинг сешън е засилваме от старта. Има една зона, която е зад този страхотен компакт. Взимат зоната, момчетата, и след това трябва състранично да се паркират ето там. Като желателно да не спрат в пясъчника, защото ще правим фибички, мивички и не е готово. Почваме след малко, чакаме Илиан. Yes. Тук има малки мотористи, много бесни. 第2ピンを立ち上がる状態で綺麗な角度、まずここの角度です。綺麗リザーブ通過できた小橋16歳。さあいい。 I'm in the Lambo white with the doors up. さあそして黄緑の180遠藤勉第2ヘアピン角度をつけて素早い切り返しで Малко накриво, 83 точки му давам. Може си това този буст? Дай! Трансмита! さあ続いてゼッケン26番の林和樹です。昨日の予選2位通過勢いパッション。 100 точки, защото е компакт. Част от упражнението е след всеки 3 ръна да бъде скъсена дистанцията между двата конуса, за да... Направи като за Фиат Punto, лата. Ето го Илян. Колко секунди при някой да го блеймне на факта, че е компакт. Че е по-къс. Не,
Но между още е същото. Да, но реално никой не го ударил с задни стоши, за да е фактор, както в предната игра. Илян вкара. Що викаш? Фликет, мен! Бате, вие сте доста смели да седите на конусите. Това много карай. Това с много дълъгъл. То е слайдсвап. Майко! Много е добър, ей! Ей! Изпира римата! Ей! Ти откачи ме! Понджак полиде. Колата е непрактична. Отзад не се седи. Даже е много удобно за кръста, така твърдо, това всеки го знае. Затова ли, че нямам джамби. Изкарал си букса да... Аре, чао. Леко, че ме удариш! Кой е на конци, бе? Значи влачим конци. Влачите конци. Гледай къде ги метна. Абе. Имаме ентрито, сега моля те дай малко на Тома да кара, че не е издържал. Добре. Така че карайте трасето. Добре. I don't want to drift. Yes, you do. I don't. Drifting is for the unintelligent. Да, слушам, господин. Дошвам на клипинг поинта. Сега си като банана там. Ще мина през него и ще катастрофира. Таван. Не, той вече катастрофира, чакай. Тия конуси, брат. Това само влачи конуси. Не е добре, колега. Е тук. Слип. Е слип. Демонстрирам се.